jumping the wildest and the most insane. 3 април. Рожденият ми ден. 6 сутринта. Света все още не бе разтъркал очи да прекъсне съня си, когато станах от леглото. Направих си кафе. Намазах си филия със сладко от джули. Излязох на балкона и загледах. Първите милове от новия ден. Небето бе покрито с облаци, млечно бяло, заличило всякакъв помен от хоризонта. Море нямаше. Въздухът бе свеж и ароматен, парапетът на балкона ми мокър, а птиците продължаваха да летят. Една чайка прелетя над мен и започна да се върти сред други, сред свои. Ако бях чайка. Ако бях. Сигурно е хубаво да летиш. Свободен си, имаш безброй възможни избори. Къде да летиш, как да летиш, дали изобщо да летиш, да се плъзгаш по водата или да се шмъгваш между клоните, на високо или на ниско, надалеч или наблизо. Толкова много възможности. А всъщност, изборът какво е? Отспих от кафето и се замислих. Изборът е свобода, но всъщност лишава човек от нея. Хората бързо забравят, че го имат, а го търсят толкова много. Борят се непрестанно да избират, да бъдат избирани. Той е безплътен, но понякога ни тежи толкова много, че е почти осезаем. Той е една планина, изградена от противоречия, без начало и без край. Изборът е въздишка на вдишване, реално нищо, но всъщност всичко. Да правиш това, което обичаш, да обичаш това, което правиш, или дори как да трепне върхът на крилото ти, когато се засилиш да полетиш или да се приземиш. Дали да каснеш на този прозорец или на следващия или на друг. А то е тъй важно, защото на всеки те чака нещо различно. Изборът. Това сме ние. Това е посоката ни на полет, стига просто да размахаме криле. А ти? Накъде летиш? Jumping the wildest and the most insane.